снима цялото приготвяне. По-после като оправим рейс, бе, да ще го направим. Къде? Бе, леко ще се спънеш, бе, тя ти от... Сега снимаме един шоколад, мисля, че ще снимаме. Въпреки, че си мих ръцете ми пак. Айде, Бела, нали ще трошиш? Капчица. Всичко е чисто. Значи виж сега, трошава се с това. После аз само ще го отворя, ще го изсипя. Ама ти не можеш да начисти. Зами обаче съда е тук, що че го, да не го изсипете тати на печката. Че ще се ще стане е ужас. Ето виж, че чупа. Нищо не чупиш. Айде да иначе сни. Готов е. Не е готов, но толкова и тук не си щупила. Тук не си щупила, тук не си. Зами другия, да. Не, само един тати. Само един ли ще прави? Един ще ни стигне. Защо тогава взехме два? Е, за следващия път. Защото пак ще ходим. Не е нужно да са правилни парчета. Където можеш да щупиш, щупиш. Не е нужно да е правилни парчета. Как? Тук ли? Да, тук. Да гледаш. А, мляко да си пи. Мляко. Колко да си пета ти? Малко, колко. Не от толкова високо. Така? Може така. Сипи да сипи. И нали искаш по-течен да става? Остатъчно. Марго, между другото, може си ти почнеш панкейкса, защото да, това ще се докато се загрее, има време. Да, ама да не няма да се такова, остави я и тук. Добре, ма все пак го гледай да не загориш. Няма да загори, ти ще си го гледаш. Ти нали си тук? Ти ще си го гледаш. Ти гледай шоколада на трупа да си. Аз не мога да го стигна. Вима, вземи за намазването. Намажи, белче. Бела много е любопитна за шоколад. Можеш да го гледаш, е от тук си можеш да го гледаш. Леко. Бела. И по стената, айде, атка. Айде, Бела, размазвай вече. Чакай, бе, спокойно, тя за първ път го прави. Ама, на цялата. Все едно боядисваш, тати. Еми, да, ама става много, бе, тати. Още. Маничко по стената. Бела, и тук има, Тук има много, обаче, а ти имаш още. Виж, тати, много е тук и сипваш върху печката. Размажи там. Равномерно да е навсякъде. И по-бързо, ако е възможно. Ми пари ми. Еми бързо. Марги, я виж гъстотата на тестото. Дали е окей? Ще може ли да тече? Да, ще може според мен. Даже малко по-редичко е станало. Бухнало е бая. По толкова слагай, за да може да почне да се. Ма не, навсякъде намаза, Бела. Виж, и там е сухо, тати. Не, ми сухо. Айде да слагам. Бела, без такива лигащини, какво значи не мога навсякъде. Аха. Бе, ти мажеш отгоре, как ще ти изгори ръката? Не мога да. Не мога да огоре. Давай, Марги, слагай. Значи, вие сте високи, не знам, не съм толкова. Браво. Малко по-малко да не се свали. Точно така. И тази я остави. Трябваше да си гребнеш. Тази я остави. Така да не ще е по-голяма. Тази е за мен. Давай, че докато ги сложиш и те ще станат вече за обръщане. Те, тук от срезаш, като станат за обръщане. Много го вреш в това, бе, тати. Си пипал към средата, сипай. Давай, много малки ги направи. Сега за първа порция... Така е. Вече дръж купата, че тези отзад да се вадят бързо. Ма, чакай се тя, те не са готови. Е, да държи се пак като... Малко качелини е бавно това. Не. Като изсъхнат почти, така няма да ти... Има време, остави ги, те си къкрят, тук огъня не е някакъв зверски силен, така че ще станат нещата. Аз
Еми да, така са готвачите марки в кухнята. Не две, а 10 неща понякога работи. Това можеш да го върнеш, да. Чак, лекичко, лекичко. Щом така се така. Ето това, ето това мисля, че е готова. Първата, която направим. Тия пък съвсем не е. Ще видиш, че е готова. Супер. Сега по-към средата отиди. Перфектно. Перфектно. Давай обръщай ги, защото май. Видиш, че са загоряли. И перфектно, браво. Гледай как се надуват веднага. Давай, давай, върти. Дай тая мъничката, че вече изсъхна. Супер. Виж, какво стана? Давай, обръщай ги. Няма на къде да ги обръщам. Има на къде. Леко, леко, леко. Да помагам ли? Но още не е готова. Е, не е готова. Тя е изгоряла отдолу, не е била готова. Так да не е готова. Естествено, че е готова.